Привет на всички! Реших да направим един клип с колегата, да обясним точно какво работим. Вече сме трети ден тук на обекта. Първият ден работих сам. Вчера и днес работим заедно с още един човек, който сме в момента. Идеята ми е да покажа какво точно правим, защото може да е полезно на много хора, колеги от България. И специално правя този клип за мой приятел от Пловдив, на който вместо да му пиша и да му давам обяснение, реших направо да снимам каква е работа. Ето сега да покажем. Трябва да направим ремонт на стена. Каменна стара стена. Стената е на 136 години. Между другото и без ремонта все още държи, много е здрава. Просто трябва да й придадем някакъв фасон, външен вид. Какво се състои работата? 90% трябва да се префугира. И около 10% има кърпежи. Стари камъни, паднали, изгнили и така нататък. Извинявам се, защото тук е много шумно, пътят е много интензивен, звука може да не е много добър, но ще постараем да се получи. Ето тук вече почти сме го финализирали. Това да покажем. Самата стена е цялата без фуги. Дай малко по-далече. Останало ни е едно парче горе-долу около метър и там още метър и половина, горе-долу около 3 метра. Днес искаме да довършим. Как правим самото префугиране? Има няколко метода за префугиране на стени каменни, като два от тях са най-използваемите. Традиционния с ръчни инструменти от този вид или подобни. Всеки колега ползва различни, на кой както му е удобно. И традиционният метод, всеки знае почти, нищо ново за повечето каменари и така нататък. Самият материал се напъхва с мистрия или все този инструмент, който е за оформяне на фуги, също става и с него. Но понеже работата е много трудоемка и голяма като размер и фугите са адски различни, всяка е с различна широчина, посока и така нататък, решихме да използваме пистолети, които се ползват по-рядко, но в този случай са идеални. Какво е специфичното при пистолетите? Самата смес фугираща трябва да е идеална, за да може да излиза това хубаво от пистолетите, не да самия пистолет да се мъчи и да заяжда. Как правим самата смес? Ще обясня малко по-късно в втората част на клипа. А сега да покажем какво точно правим. Избираме си къде да почнем, няма значение и малко натискаме докато започне да излиза. Ето го и самата смес почва да излиза. Фугите са също много дълбоки и с ръчни инструменти ще става изключително трудно да се пъхне материал до края. Първият вид не е много красив, но има още две процедури, след като се напълнят. Така че ще изчакате малко да видите как се прави до края. Ето, тази фуга е широка почти 2 пръста. При нея лесно ще се сложи с мистрия и малка шпаколка, но самия материал, който се използва когато се прави с мистрия и шпакола, е съвсем различен и не е толкова лепнещ. Дай да използваме и втория пистолет. Изпразним. Ето.
нищо. Така, фугите, ето покажи, не стават въобще красиви. Но както казах, ще има още няколко процедури след това. Още малко ще поснимем как фугираме с пистолетите. После ще обясня за самите пистолети и за самата смес малко по-подробно. Фугите са толкова много, че чудиш откъде да почнеш. Как ще видим? Ето сега. Тази фуга е около 8 до 9 мм. Започваме. Самия материал излиза много бързо. Тази фуга е 15-20 мм, така че използваме широката част на пистолета. От време на време, когато фугите са страшно големи и дълбоки, тая примерно е цял пръст дълбока. Не е зле да се слагат някакви малки камъчета. Ето ще покажем. Ето камъче. Набутваме го така, заздравява материала и върху него още малко. Икономисва се съвсем малко материал, но идеята е да се заздрави фугата. Ние малко безразборно показваме на клипа, но пистолет. Ето сега този пистолет е празен. Работим с два пистолета, защото докато аз фугирам с втория, колегата пълни първия. Играчката по пълнито е по-голяма, отколкото самото фугиране и по правенето на сместа. До края. Сега ще спрем клипа, защото стане много дълъг, за да обясним следващата част от други. Реших още един път да се включим, за да покажем колко бързо става самия процес, за колко горе-долу време ще изпразне двата пистолета. Пистолета са изпразнени за около 2 минути и половина. De facto, първият е празен, а отдавна колегата той започва да пълни. Ето кажем. Има си специална пълначка и с тях са пълни пистолета. Да кажа, това не са обикновени пистолети за силикон, ако някой си мисли, това са специални пистолети за кадим. Те са изработени по-здраво, по-стабилни са. Има друг дизайн на самата механична част. Принципът е подобен като пистолетите за силикон. Ето стъпачка и се пълни в самото. Това ще оставим на колегата, защото той не помня чува през това нещо. Така, част втора или част трета вече е пълна. Готови сме с фугирането. Запечатали сме фугите на 99, може би и 9%. Може да има някой изпусната, затова оставили сме си малко материал. Пистолетът е пълен, готов е, ако някъде е изпуснато и веднага слагаме. Така е. Това е само първата процедура по запълването на фугите. Бързо и грубо с пистолет. Съответно плътно навътре. Трябва да влезе максимално много материал. Колкото се може да как се оправят самите фуги? Тук е имало частичен ремонт на стената, поправка. Този камък липсваше, ние сме си го издялали и сме го сложили. Не са мъчети с този инструмент. Този инструмент е перфектен
Даже това е американски, хубав, навършен тон. Но той е само за еднородни фуги. Там, където фугите са еднакви по размер или приблизително еднакви. Най-лесно става с 5 пръста. Палеца е най-дебелия, трето е най-тънкото и така. Ето. Ръката е най-добрият инструмент на майстора. Ето, вижте тук. Това е слагана фуга, прясна, груба, изглежда като ювка. Бъркаме с пръщето и заглаждаме. Оп! И след това хоп, четчета. Само в едната посока. Не така и така да връщаш, ами само в едната посока. Ако искаш да връщаш в другата страна, трябва да правиш следното движение. Така, след това обръщаш четката и така. Тоест издърпване на четката. Не спрямо. Така. Дай на още дума ще покажем. Тук този камък е слаган също сега. Днеска няколко от камъните по тази страна са били паднали и сме ги ремонтирали. Както казах, 10% от ремонта не е само фурбиране, но и поправка. Ей така се пръщи. Ето отстрани. Така и после така. Така. Кога се започва това фурбиране? Кога? Трябва да се набара точния момент. Колко е изсъхнал материала. Ако не е достатъчно изсъхнал, то ще ви потъва, ще се мажи, отива по ръбовете на камъните, загрозяват се, стената не изглежда красива. Трябва да се напипа точния момент. Всичко това става с опит, с време. Когато е изсъхнал достатъчно, така че моментите с пръст да изглежда една полукрасива фуга и след това само с четицата връща. Дай сега тук къде. Ще намерим къде е мокро. Не е точно изсъхнало. Това също е ремонт. Това е двата камъка не сме ги слагали. Тук е добре. Ето, това е добре. Ето тук отгоре е мокър. Явно съм допълнил после. Когато е прекалено мократа или съвсем лекичко, ето тук е много мокър. Трябва да се обере първо и то остава по пръст. Не е достатъчно изсъхнало, това го оставаме. Продължаваме. Така, самия край на стената сме. Ето, тук е вече готово се изчисти. Така, това пръста с три пръста, с три пръста, с колко широко може. Този тип стени се нарича тук в Англия Rustic Stone Walls. Битови каменни стени. Както казах, на 136 години и няма мърдане. Дори без фуга и с фуга ремонтиране няма мърдане. Ние ремонтираме фугите де-факто, за да има по-хубаво външен. Това нищо повече. Нищо по здравената на стената. Аз проверих няколко от тези камъка. Те са дълбоки назад. Има камъни до 40 см дълбоки. 40 см дълбоки. Тук няма облицовачен камък. Всичко е естествен камък, плътно назад. Стената е строена с кал, глина. Не знам да използваме ние като автомобил преди 130 години. Имах един много добър мой любим човек, той казваше така: „Тони, заиграй средния пръст, ще не се получаваш.“ Палецът идеално като размер на шпателка. Естествено, три страна се получи. Това ще се като просто замерим. Така, запорите. Още нещо. Ако слагате материал плътно до лицето на камъка, до челото му, и след това не изчистите точно, обите ни стоят така красиво. Фугата трябва да е вогната вътре. Има стени, които вече са направени с фуги почти до лицето на камъка и са красиви, естествено, имате много. И когато трябва да ги ремонтирате, вие трябва да съобразите с това нещо и да положите като начин. Ние тук съобразяваме с това, и това направим. Така. Така, например, има косметични ефекти, където по-скрит, просто взиме малко на сърце и така, ръце. Ето, като цял това мога да
Така, сега се намеря, че се включим на първата. Сега отиваме да покажем как се прави материал. Няколко думи за това как се прави самия материал за фугирането. И така как аз си го правя от дълги години, го правя по един и същи начин, когато става въпрос за пистолети. За фугиране с пистолет е по-различно, отколкото го правиш на ръка с изстрия. Това ще го обясня. Така, в една количка, ръчна количка, си разбъркваме следните продукти. Първо, обикновен пясък. 4 мярки. Лопатки малки, кофички, саксийки, каквото изберете, просто да са еднакви всеки път. Ние използваме една и съща лопата, малка. Не разбъркваме много микс, защото ако разбъркаш много, почва да съхне, трудно върви в пистолетите и така нататък. Разбъркваме се по-малко, след това го разбъркваме водно. И така, значи в количката се слагат 4 мерилки пясък. За съжаление нямам грам пясък останал да ви покажа. Всички го разбъркахме последния, защото бяхме взели точно материали. Иска да ви покажа, използвам един ситен, много ситен, фин, червен пясък. Може да е и в жълтеникъв оттенък, може и да е леко сив, но е много ситен, фин. В България е много популярен един и същи вид пясък. Груб, сив пясък, който е основна съставка на бетона. Трябва да се ползвате фин строителен пясък. Речен, как се нарича точно, не знам. Потърсете си и си намерете такъв. След това 4 лопатки пясък, една лопатка цимент, нищо особено, и една лопатка вар. Това е магията. Вар. Много финно скляна суха вар, без грам влага в нея. Всичко се разбърква на сухо. Първо на сухо. След което се разбърка на сухо, се сипва в една кофа, по-голямка кофа, 20-30 литра кофа, и започва да се разбърква с вода. Но във водата има пластификатор. Какъвто и да е пластификатор, концентрат е по-добър, отколкото разреден. Разрежете си, аз слагам на един микс от една количка 15 мл пластификатор. Това е много. Ако, например, нарежеш тухли или бетонни блокчета. Но в случая, когато върви през пистолета, трябва да е пластично, мазано, да излиза хубаво, лесно. Тоест, във водата се слага 15 мл пластификатор. И почвате да си наливате по малко вода и с миксер, като за шпакловка или нещо подобно, обязателно се бърка с миксер, не на ръка. Хубаво се разбърква тази смес и се добавя постепенно водичка, да не стане много рядък. Трябва да се улучите самия колко трябва да е гъст миксер, за да влиза добре през пистолетите. Първите 100 пълнини и ще се научите. Готови сме с стената, приключихме. 2 дена, 2 човека и 1 ден, 1 човек. Общо 3 дена. Ето, да видим какво сме направили. Всичко оформено, загладено. Има за доизсъхване, още на то само ще изсъхне. Ето в самото начало камък да сложим малко красиво, там по-надолу не се слагаме така хубаво. Този тип стени, този тип отворни стени са много здрави. Дори да е изкрита на фугата, дори да няма фугин. Стената кара много години, защото има естествен наклон назад. Преди малко тук да видим втората. Тук ефектът е по-силно изразен. Тук наклонът е по-голям. Явно издима по-голяма видимост при завой от къщата с автомобила. Тук наклонът е доста голям. Тук наклонът е по-малък, но пак има наклон. Да, самата гравитация държи стената за дълги години. Обърни си аз да видя.
Ето, когато почнахме преди няколко година, всичко беше е така. Както казват някои паприкаш. Нямаше как да видим. Тук нататък има микс парчета и с фугини, без фугини. Да е по-лесно в ремонта. Гледаме по-лесно. И това е. За който му се струва, че е прекалено дълго, за едно просто фугиране, за 8 метра стена, 1,40 висока,